Така, време е да си поговорим малко за майсторите на фотографията, тази рубрика, която мисля да възстановим и да върви всяка седмица да ви показвам някакви автори, защото това мисля, че ще бъде много интересно, полезно също така за вас. И за мен, разбира се, защото си припомням някакви неща и намирам някакви супер интересни снимки за гледане и за показване. Днешният автор, както твърди и самата ни лекция, се казва Ей. Така, Стив Маккъри. Това е един от чакайте, че не мога да оцеля. Да, окей. Това е един от най-влиятелните фотографии в историята. Това може би го казвам за супер много фотографии, но какво да направим? Те всички са много влиятелни. Самия Стив Маккъри е, както казахме, американец. Той се роден е в Филаделфия, както казахме. Там е записал университет. Първо искал да учи. Няма да изпадам твърде много в биографични подробности, но ще ви кажа някакви неща, все пак, които са интересни, като контекст, които трябва да знаем. Искал е да учи кино и кинематография, реално. Обаче така му се изтекал живота, че също не е отишъл да учи кино, но е отишъл да учи театрално изкуство, което е супер забавно. Завършва всъщност театрални и сценични изкуства. И има интерес към фотографията в училищния вестник, където добър вечер на Ирина и на Снежана и на всички останали, Стеляна, Георги, Нисим, Соня, няма да ги изброявам всичките, пропуснах някой, Ангел, Пламен, Андрей и Крис, казахме всички имена. Така, той е снимал в началото в вестника на изглежда, чакайте, пропуснах да ви кажа, изглежда ето така, самият Стив Маккъри, започва да снима в студентския вестник някакви събития и някакви неща. Ето в момента изглежда така, на по-достолепна възраст вече, както може да представите, от 50-та до 20-та година, т.е. 70 годишен в момента. Ако не искате да пропускате ново интересно съдържание, свързано с фотографията, което публикуваме всяка седмица, абонирайте се за нашия YouTube канал и не забравяйте да натиснете камбанката. Това ще ви известява всеки път, когато качим нов клип. Също така, ако имате въпроси, спокойно може да ги задавате под видеото и не забравяйте да дадете един палец. Благодаря. Ето така изглежда в един по-предишен период на живота си. Разликата е, че има малко повече коса и освен това виждате, че е в някакво адско наводнение попаднал. Това е от един друг период от кариерата му. След малко ще ги разкажем всичките неща. Просто го видите как изглежда и малко контекст да видите как се занимава с фотографията си и как снима. Доста е cool цялата работа. Да. Той започва да снима в студентския вестник. Идва един момент, в който се измества да живее в Индия за една година и да работи там по някаква студентска програма, като се вълнува доста от фотографията. И докато е там, отива отива на посещение просто от Индия в Пакистан, където в Северен Пакистан, разхождайки се, той всъщност намира двама афганистанци, по-скоро те го намират, запознава се с тях, и те му разказват, че от друга страна на границата, точно там близко, където се намира той, имаме военни действия. Тоест, това е Афганистан, тази част е контролирана от партизаните, съответно той отива там и облича се като арабин и почти нелегално преминава границата и започва да снима. Там започва съветската инвазия в Афганистан. Действието се развива в началото на 80-те години. И той всъщност с тези снимки, после когато напуска реално, кариерата му така стартира. Когато се връща обратно в Пакистан и след това да може все пак да се прибере вкъщи, си крие филмите по гащите в тюрбана и на всякакви други места, за да може лентите да ги изнесе все пак. Тези снимки се публикуват в американската преса в много издания. В крайна сметка му гарантират награда, златен медал на Робърт Капа. Има награда, която е кръстена на Робърт Капа и той получава златен медал. За това съответно кариерата му тръгва в тази посока. В началото е много фокусиран върху войната. Стив Маккъри започва кариерата си като фоторепортер
реално като фотожурналист. Сега ще ви покажа малко негови снимки от тази му журналистическа кариера. Така. Като те са доста са интересни нещата, които снима. Снима в най-различни места. Това, което чувате всъщност... чакайте, че не ме виждате. Така. Добре, ето ми мен. Да, окей, тук съм. Той се фокусира върху войната и снима общо взето всякакви неща. Снима ливанския конфликт, снима Ирано-иракския конфликт, снима гражданската война в Ливан, казахме, снима в Камбоджа гражданската война, снима в Афганистан, снима пустинна буря. Общо взето се фокусира много усилено върху войната, обаче войната пречупена през човешките същества. Това има много интервюта с него, тъй като той е наш съвременник, нали? В момента си е жив и здрав. Можете да намерите много неща. Аз днес гледах най-различни работи, които се подготвях за нашата лекция, докато гледах и търсих снимки. Той търси влиянието на войната не само върху природата, върху сградите, върху градовете, но също така и върху хората. Съответно, ето ви негови снимки. Сега тези, които са с много визуалното съдържание, ще ги махна доста по-бързо, защото те са доста фрапиращи. Вижте, има един много специфичен наратив, който се проявява в неговите снимки. Здравейте и на Ивеслав, и на Атанаска. Има една много готина разказвателност в неговите снимки, която аз намирам за супер очарователна. Това са портрети, разбира се. Той, въпреки че е фоторепортер, видяхте с тази каска, нали, той е в военните действия, реално. Той се снима там. Това са негови творби, които, нали, ще ги разцъкаме просто. Да, Крис пита дали съм си получил пратката днес. Да, получих си я най-накрая. Всичко е точно. Вече имам колче за седалката на велосипеда и мисля да отида и да го покарам. Така, вижте колко са интересни тези хора. Нали, как има някаква страхотна история, която се развива. Имаме супер много контекст и те правят някакви много интересни неща. Разбира се, снима лентова фотография, печели няколко награди, най-различни. Това е от войната в залива. Едната награда, значи печели 2 пъти на WordPress фото, което е една от номинираните награди за фотожурналистика. Тази ще я махна по-бързичко. Ето ги тези. Всичките изглеждат много, много разказвателни, което на мен ми харесва. Тоест има някакви истории, които се развиват. По-нататък съм подготвил една друга папка, в която ще видите, че има само такива, които може да си разказваме историите за тях. Има, разбира се, доста... И това са снимки, които са свързани с войната и те са много неприятни. Това е истината. Фотожурналистите, казвали сме го вече, фотожурналистите са малко по-особени хора, защото те трябва да могат някакси да се дистанцират от това, което правят. Това дете, което е супер яко, вижте как изглежда се едно и то, каквато е текстурата върху... това е една от между любимите снимки, каквато е текстурата тук от куршумите върху стената, по същия начин са и неговите рани, което аз намирам за някакво супер уникално. Тук са горящите кладенци в Кувейт по време на пустинна буря. И тук са някакви вече муджахидини, които си говорят в Афганистан. Това е 80-та година, това е една от наистина от първите му снимки. Бежански лагери. И така нататък. Тук има много решаващи моменти в неговите снимки. Ще ви покажа едната наградата, която той печели в WordPress фото през 80. Тази е от 1992 година. Той печели наградата за единично изображение с ето тази снимка на тези камили. Не можах печели още веднъж наградата през 85-та с една снимка от един бежански лагер в Афганистан, която обаче, за съжаление, не можа да намеря никъде в интернет да я свали и да ви я покажа. Така че се тая. Да, Славчо казва в YouTube, че Стив Маккъри се определя като един от най-добрите фотографи на света. Да, съгласен съм. Той наистина е един от много влиятелните фотографии с много богата и много интересна кариера, което доста често води до много интересни снимки. Той няколко пъти е бил на ръба на смъртта заради снимките си. Претърпява е в Югославия по време на конфликта 90-те години.
когато НАТО бомбардира Югославия и преди това той няколко пъти пада самолета, в който се вози, който не е пътнически самолет, някакъв по-малък и той претърпява този инцидент. Случва му се в Индия, докато снима тези наводнения, след малко ще се видят снимките. Няколко пъти почти се отдавя, в смисъл едва го спасяват. Общо взето е много интересен живот е живял. С какво е най-известен? Със сигурност знаете историята. Най-известен е с една много конкретна снимка, ето тази, на афганското момиче, което, често казвам, забравих как се казва, до сега го четох. Гюла, нещо се казваше това момиче, което е, това всъщност е, може би, най-разпознаваемата снимка в историята на фотографията. Може да не сте, в смисъл, просто е наистина много известна, много уникална. Тя е заснета 84-та. Да, 84-та година е заснета и веднага става корица. Била е корица 3 или 4 пъти. И това момиче всъщност, историята му е доста интересна. Има, разбира се, покрай Стив Макъри, понеже той е много влиятелен, много известна личност, се появяват най-различни хора, които се опитват да чисто медийно да се възползват от неговата работа. Има един, но не си спомням как се казва човека, един, който е водил уж някакво разследване, как това било повлияло на това момиче и какво станало с живота му и така нататък. Нали? Това са някакви супер хипотетични неща, които ние няма как да знаем по-точно би се случило на това момиче. Момичето е около 12 годишно и той го намира съвсем случайно в един той е афганистански бежанец, заедно с семейството си, в пакистански бежански лагер и той чува как някакви деца се смеят, влиза в тази палатка, вижда това момиче с тези очи и решава, че ще го заснеме. Разбира се, той портретува хората активно, т.е. той ги поставя на определено място, обръща ги спрямо светлината и така нататък и така нататък. Той се създава кадрите. Съответно този кадър избира да бъде на тази зелена палатка с зелените очи. Това е снимано лентово, разбира се. Снима се Никон и този кадър е много, много впечатляващ. Просто емоцията и напрежението и всички тези неща, които строят от това момиче, си заслужават страшно много. И така се е случило, че кадърът е яхнал вълната, много дълго време е използван от ЮНИЦЕФ, от някакви други такива благотворителни организации, които се борят за правата на децата и така нататък. Съответно, този кадър е станал световно известен. В течение на годините имаме до 2002 година, дори не се знаеше как се казва това момиче. 2002 година експедиция на National Geographic, начало с Стив Макъри, започнаха да го търсят, намериха го, има филм, който може да гледате, намериха го това момиче, ето това вече това момиче като жена, прилича си малко, обаче по друг начин се заснели и общо взето направиха някаква допълнителна, как да го кажа, серия с снимките на това същото момиче, което изглежда вече малко по-различно, защото е възрастен човек. Да, това е най-известните творби на Стив Макъри са тези. Сега, аз разбира се, понеже имаме още 15 минути, съм си подготвил много други интересни неща, които мога да ви покажа като фотографии, които мен много ме впечатляват. Те не са... Общо за неговата история, това има супер много още какво да се разкаже, но аз предпочитам да гледаме от тук насетне малко фотография вече и да отидем в портретите, нещо, което на мен супер много ме кефи. Стив Макъри е известен като един от най-големите портретисти, освен афганското момиче, разбира се, и хората просто, които Гюла, да, точно така се казваше, хората, които той снима, и снима по един много интересен начин, успява да намери път към душите им, ще кажа, въпреки че е малко поетично звучи, но успява по някакъв начин да изкара някаква емоция в тези кадри и това ги прави много интересни. Не напразно аз не знам дали имах време, тогава дали ни остана време, но обикновено в тая лекция, която правя за титаните на портретната фотография, наред с останалите показваме и въпросният Стив Макъри. От
Той между другото не си спомням трябва да погледна 1986. От 1986 година е Magnum фотограф. Знаете от лекцията за фотоагенция Magnum, че веднъж когато си Magnum фотограф, ти оставаш за винаги Magnum фотограф, т.е. не е лесно да станеш един от Magnum фотографите и той всъщност е много заслужил си е място много рано. Това са портретите, за които говорим неговите. Те също изглеждат, има много готини истории в тия хора и мен това страшно много ми харесва, защото всъщност това показва някакъв друг свят. И хората, разбира се, някакъв друг свят, всеки друг човек е друг свят и той ги показва по един изключително интересен начин. Има видеа, в които може да гледате, които са интервюта с него, в които можете да видите как работи също, което е супер яко, защото има много интересен подход. Отива с някакви деца, нон-стоп си играе, има едното видео с едни африкански племена, много интересно си прегръща се там с тях и прави някакви неща, които изглеждат много такива супер освободени и това носи страшно много сила, която получава за снимките си. И да стъкаме, виждате, че композиционно всичките кадри са в някаква мега уникална среда за снети и чисто композиционно тук си имаме един кадър, тук имаме този човек на задния план, който запълва, имаме дълбочина, ама тя се прекъсва и кадър изглежда супер завършено, което е много характерно за него. Ето отново имаме човека тук в среда, портрет в среда, това е някакъв мексикански фестивал. Ето тук по време на тропическите дъждове има дълга серия с тези хора, които се крият под някакви листа. Ето и отново един портрет. Супер кул. Ще ги цъкам просто по-бързо, защото са много. Това е един от любимите ми, той прилича на героя от Лудия Макс. Там нещо е пострадал. Просто супер интересен този човек. Това е една от противоречивите му снимки, в които тя носи супер много такава емоция. Истината е, че всъщност детето леко е манипулирано като постановка. Детето плаче, защото другите деца не искат да си играят нещо с него и си държи този пистолет и Стив Макъри му показва как да сложи пистолета, за да има по-силна история да се получи. Това лично според мен е легитимно, мен не ми пречи, въпреки че има големи групи от хора, които се противопоставят на този подход. За фотографията, защото това не е репортаж вече. Ако той правиш тези неща с войниците в Афганистан, ще да е едно, но това са някакви дечици, които си играят в Мексико и в крайна сметка той може да прави с тях. Може да иска да си каже посланието, по който начин намери за добре. Ето ви един друг от мексиканската серия портрет. Тук съм избрал повече такива. Това е, разбира се, има супер много различни неща, които е снимал. Това е, както забелязвате, вече друг кадър и не е по смисъла на онези. И това е едно момиче от Япония. Чекайте да не сте ми писали нещо. Не, всичко е точно. Добре. Сега, свързана с портретната фотография, има една друга много характерна черта, която аз съм си кръстил папката очи. Той е много фокусиран върху очите на хората и избира доминиращо хора с много, много интересни очи. След това, разбира се, има доста ретуш в цялата работа. Ще завършим с това. Има един момент, в който малко го хващат в някакви измами. Аз не ги определям за измами, но света ги определя по този начин. Очи. Вижте колко изразителни намира хора с много, много интересни, любопитни очи. И това някакси му се получава още от афганското момиче. Композиционно всичко е на супер високо ниво. Бил е в Индия, в едно интервю каза, че е бил над 50 пъти в Индия. Индия му е едно от любимите места. И там има много такива фестивали с бои и така нататък. И това е едно такова, което той го е поставил точно, вижте на какъв контраст. А другото сега съм почти сигурен, че и него го е накарал нещо да прави отзад, за да му запълни кадъра, за да е перфектно всичко. Това е един Садо, който е един от
известните му кадри също. Аз го показвам редовно в лекцията за композиция. Също. Това не знам откъде, това мисля, че пише това е от Италия. Този е пак, вижте какви очи има тази жена, просто е жестоко. Ето този е един от най-живописните портрети, който ми изпъква, винаги се сещам за него. Отново вижте, той има една много особена гледна точка, малко по-високо седи от хората. Винаги е мъничко по-високо. И това прави хората някакси да им изпъкват още повече лицата, което е много яко. И светлината, която той използва, винаги ги слага на входа на някаква палатка, под някакъв навес, близко до прозореца или нещо такова, защото вижте, интензитета върху лицето на този човек е много, достатъчно е, обаче отзад вижте как потъва и седи много живописно. Мисля, едно Рембрандт го е рисувал на тъмен фон. И сега тук в случая не е така, но тук светлината пак е такава, много странично идва слънцето, тук е мека светлина от някакви облаци от някъде. Да, Крис пита дали правилото за златното сечение, когато снимаме хора е според този фотограф, точно така е. Правилото, за да го кажем на останалите, когато снимате в пейзажна ориентация кадъра и поставите окото на човека в средата, пустите една линия и поставите окото на човека върху тая линия, празното пространство се разпределя по златното сечение. Това е едно, това е 1,618 и кадъра се получава доста по-добре. Пешо Петров пита как ги е ретуширал снимките си в тъмната стая. Тогава нещата са се ретуширали в тъмната стая по съвсем същия начин, както са се ретуширали в Photoshop. Просто е било много по-трудно и много... корекциите, които са правили, са били по-дребнички, просто защото е отнемало ужасяващо много време да се направи, но ще ви покажа точно как ги е правил. Не как не, но ще ви покажа такива, които са променени. Така, ето ви едно друго момиче, което също прилича на афганското момиче, но на афганското момиче композицията му е много по-силна. Сега, понеже напредваме с времето, ще ви покажа една друга папка съм си подготвил, която се казва Patterns или повтарящи се елементи. Това е много малък съм взел. Нищо да е. Виждате, Стив Макъри много търси такива повтарящи се елементи, т.е. схеми някакви, които изглеждат много готино, и той абсолютно винаги прави необходимото да разкъса схемата. Виждате, тук схемата е тези всичките червените неща и изведнъж имаме един зелен, който разкъсва схемата и прави кадъра много готино. Следващото е, ето ви друга схема, в която всичките седят и гледат и тук двама някакви се борят. Това е някакво ботанско или тибетско някакво нещо. Ето ви отново схема, имаме повтарящите се тези правоъгълници тук, които са много сини и на предния план всичко е много топло. Това 100% е тежко ретуширано, защото действително много трудно може да се получи чак такава разлика в цветовете. Това е онзи фестивал в Индия, на който се събират там хиляди, милиони, милиарди хора. Така. И ето ви примерно, това е едно от Италия, това са едни детски колички. Виждате, отново имаме схемата и на предния план имаме нещо, което разкъсва схемата. Виждате, че чисто композиционно то е в силната точка и е точно на мястото си и кадър изглежда супер як. И това е един, мисля, че е от Етиопия това, което аз съм тук съм почти сигурен, че тази жена той е казал да върви, защото това едва ли е случайно. В крайна сметка няма никакъв проблем с това. Аз поне нямам проблем с това. Но този кадър е супер уникален. Ето е тази същата жена, която върви в друга посока. Като цяло. Тук виждате тези патърни. Това е нещо, което той много често използва, да търси точно такива повтарящи се схеми, в които да пуска някой да разбива схемата. Така, преди да ви кажа за скандала, искам да ви покажа малко, аз съм си го написал storytelling или разказвателност. Има супер яки снимки, в които може да си разкажем абсолютно цяла история от до и това е може би най-голямата супер сила на Стив Макъри. Той още в репортажната му фотография се забелязва, още в началото, когато е започнал да снима от тези военните снимки, с напредване на времето и когато той започва да осъзнава, че може да контролира по някакъв начин средата, защото той им казва на хората, ще се скрия, за да ги виждате по-добре.
и са супер разказвателни. Ето ви тази, която също има някакъв супер екшън и вижте колко е готово. 100% съм сигурен, че това е инсценировка. Смисъл, всичко е толкова перфектно, че или има някакви манипулации правени, или по някакъв начин са подредени тия хора, или той ги е карал да го правят много пъти, докато се намести където трябва. Това не омаловажава неговата работа. Изглеждат супер яки. Ето и следващите монкове. Това е също един от много любимите ми кадри. Ето ви един, който е... чакайте, не то. Той е примерно. Ето ви един друг, който виждате колко супер много неща има, които се случват отново в кадъра. Тоест, те ще ги разцъкаме сега набързо. Ето ви този. Примерно има един, тук има една такава серия, не знам дали... има още един от тая. Ето го. В една пясъчна буря снима, която е много яка. Ще се покажа и аз в кадъра, защото може би ще изглежда малко по-добре, отколкото мен изобщо да ме няма. Благодаря за положителните коментари. Ето, казвам ви, че тая рубрика ще я възстановя, защото обикновено, докато тече епизода, рядко хората ми го казват. Това супер, много се радвам, че ви е интересно. Още малко имам да ви разкажа и ще ходим да пием всички бира или там каквото пием. Ето ви ги, това е един от любимите ми кадри, който показвам също редовно, заради тази тройната композиция. Те са супер интересни. Тук тези, които са разказвателните, само ще ги изцъкам, защото напреднахме с времето и още малко искам да ви покажа някакви неща. Това е, казах ви, дето почти се е отдавил. Това е в тези наводнения, които се случват в Индия. Му се е случило да се задръсти. Това са тези на конните рибари, ама тук все още са истински. Аз съм бил на това място, вече ги няма, защото тук няма риба просто вече. Това е от Шри-Ланка. На това място съм бил самия, но тук вече всичко е фалшименто. В смисъл, хората просто си седат, за да могат туристите да ги снимат, а тези тук наистина вижте гледна точка на фотоапарата каква е. Този си е нагазил дълбоко в Индийския океан, за да може да ги снима. Този го видяхме. Ето това е един също от много известните му кадри в контражур на тази индийска гара, което е супер готино. Ето този тибетец, дето прави тези... не помня как се казваха. Ето ви едно... Това е някъде в Пакистан или в Монголия или не знам къде. Често казвам, някой не си ги спомням вече. Ето ви един, който супер много ми харесва, който изглежда просто няма такава уникалност. Това прилича като... Това е 100% кино. Той не напразно искал да учи кинематография, просто защото има този разказвателен поглед. Ето това е едно от Австралия, което пак е, вижте какъв решаващ момент. Кучето тича отгоре по овцете. Ето ви едно друго, което също е супер яко. За финал ще ви кажа това, което бях трябвало да ви казвам, понеже понапреднахме. За фотоманипулациите, благодарение на тази снимка, всъщност се оказа, че Стив Макъри си манипулира леко снимките, т.е. Имаме някакви фотоманипулации. Тук някой беше пропуснал да го направи както трябва. Ето ви, всъщност имаме клониране на този човек, т.е. той се е преместил да застане на правилното място, за да може композиционно нещата да са супер. Съответно започват да се търсят някакви... Една от медиите започва да търси някакви кадри, в които да успеят да го хванат, че прави нещо. И ето ви примерно, тук виждате, че на задния план имаме тук едно нещо, дето се маха, тук имаме едно нещо, дето се маха, тук едни крака имаме, които разсейват заедно с тия работи долу. Тоест композиционно тук този белия обект, за да не разсейва, го няма, т.е. стълб целия е махнат, т.е. той си дооправя композициите и кадрите, т.е. променя им визуалното съдържание. Ето ви един друг пример, при който тези деца играят. Той каза сам себе си е много готин. Той обаче това, което прави е да премахне отзад това дете, понеже имаме много силен акцент. Това е детето, което тича към топката, защото е най-близко до нас. И точно зад него има един, който много разсейва.
Стив Макъри го премахва, за да направи кадъра си да бъде по-впечатляващ. Истината е, че това много хора някакси останаха разочаровани от него. На мен, често казвам, хичи ми дреме, защото съдържанието, което той прави, снимките, които прави, са много интересни и са много разказвателни. Тоест той продължава да разказва историите. Това, че ги подобрява, просто изостря фокуса върху снимката, т.е. върху историята. Той в момента се представя не като фотожурналист, а се представя като визуален разказвач. Това се пише на сайта му, Visual Storyteller. Това е легитимно в крайна сметка. Хората много негодуваха срещу него и смятаха, че едва ли не Photoshop му разваля снимките. Истината е, че той не ги разваля, а ги прави още по-добри и още по-добри. Стив Макъри си е Стив Макъри и това, че по някакъв начин си манипулира кадрите, на мен поне, изобщо не ми пречи ни за миг. Така, това беше всичко за тази вечер. Надявам